Остава ли така вероятност Пепе Мурсия да си тръгне или да си беше тръгнал, Колевски не беше спечелил? Днес. За това нещо ще разберете утре какво ще се случва. Не е момента в момента да коментирам. Защо утре? А не сега? Защото утре. Но това означава, че има вероятност той наистина да бъде уволнен. В момента няма смисъл прямо да коментираме нещо, което решението примерно не е взето още. Но има така вероятност. Утре среща ли ще имате? Да. Вие доволен ли сте от това, което показа отбора днес на фона, айде на игрите, които беше показал до момента? Аз съм доволен от победата. От играта не мога да кажа, че съм доволен. Но, в крайна сметка, след напрежението от ЦСКА, което имахме, беше напълно нормално да победим, за да може да спадне. Все пак победата си е победа, независимо дали е трудно. Но като цяло, отборът не играе добре, по начина, по който всички искаме. Това ли налага един евентуален вариант с уволнение на Пепе Мурсия? Нали казахме, че утре ще говорим за това нещо. Да, но вие казахте, че имате такъв вариант. Казах, че утре ще говорим. Възможно ли е вие да поемете Левски? Казах, че утре ще говорим за това нещо. Ако имате някакви други въпроси, питайте. Господин Иванов, сигурен съм, че сте гледал много тренировки на Левски. Доволен ли сте от начина, по който протича тренировъчния процес на тим? Ще. Аз няма да коментирам работата на треньора. Нормално, след като отбора не играе добре, нормално да има някакви причини. Но, крайна сметка, днеска победихме, трябва да се радваме на победата, а след като чакате утре новини, ще ги получите. Казахте да се радвате на победата, но така не изглеждате много доволен, честно казвам, колкото ви познавам. Не съм доволен, защото Левски трябва да има принос, стил, който примерно трябва да бъде различен от това, което показахме днеска. Трябва да бъде агресивен, трябва да държи топката, трябва да доминира, особено защото отбор като Локо София. Не смятам, че Локо София е мирил за Левски. Трябва ли време, за да бъде изградено определен стил? При всички положения, но смятам, пак казвам, че Локо София е критерий за играта на Левски. Утре, ако вземете решение да бъде сменен, ще има ли нещо официално? Да ни съберете или пък? Или ще трябва ние да дебнем и да ви чакаме, за да разберем какво се случва? Да не дебнете, което имате, вие винаги сме били коректни, сме казвали това, което има. Така че ако имате някакви други въпроси за матча, за това, което питахте Мурсия на пресконференцията за трансферите и как са отишли, примерно, някои хора в други отбори. И вас да ви питам. Точно така. Ако сте малко интелигентни, ще разберете, че Левски има 6 дефанзивни халфа. И напълно нормално беше Лучо Батанов, при положение, че няма да играе, да отиде в Ботев. Все пак той е на 26 години и на този футболист му трябва най-важното нещо, което е да играе. Не беше доволен институция на резерва и затова приехме този ход, за да отиде в Ботев. За Антон Огнянов, футболист, който първо идва от Любимец и реално в Левски му трябваше да напълно логично да му бъде трудно, получи една контузия тежка, която 6 месеца го изкара от игра. За да може този футболист да играе всеки матч, за трупа опити, за трупа качества на базата на матчовете, решихме, че трябва да го предостъпим в Локо София. При положение, че имаме Луис Педро и имаме Мисяк, който ние разчитаме на нашите юноши. Добре, но беше, аз попитах, не е ли нелогично да пуснеш Антон Огнянов в 60 или 70 минута срещу ЦСКА и впоследствие на другия ден да кажеш, че го даваш в Локомотив София. Това беше нелогичното, не казвам друго. Ами вижте, при положение, че имаше примерно 4 човека, които играха на Европейско първенство и нямахме опции в нападение, напълно нормално Антон Огнянов да беше в групата. След като видяхме, че имаме проблеми в атака, е напълно нормално единственият атакуващ футболист, който беше в този момент, след като Домовчински беше контузен, да влезе на Антон Огнянов. И това са напълно логични неща. А защо трябваше да бъде привлечен Балтанов, ако Левски не е имал належаща нужда от това? Защото Левски, ако смятате, освободи 14 играча, които, примерно, за да случим някакъв отбор, ние трябваше да направим трансфери. В момента, в който примерно събрахме футболисти и привлекохме Сърмов и Прохаска остана, беше напълно логично и Боби Цонев се прибира от националния отбор. Напълно логично беше да се освободим от Балтанов и да му дадем шанс той да се развива в кариерата си. Няма смисъл Балтанов да играе в добрилищия отбор на Левски. Оправдават ли очакванията новите попълнения, които дойдоха? Прекалено рано да даваме генерални оценки, но все пак са минали само 3 мача. Ние в България сме свикнали така, че да след един матч да казваме кой става и кой не става. Дайте време на този отбор, дайте време на тези футболисти да свикнат първо с напрежението, след това с обстановката, след това с начина на игра, който трябва да се играе в Левски и след това примерно дайте критерии и оценки
генерални на тези играчи. Добре, да го сменираме, обаче даде... получава се така, че треньора не получава това време тогава. Ако има някаква опасност той да бъде сменен или вероятност, той не получава това време. В смисъл, нямам представа какво биха казали в момента феновете, но ако на практика един треньор, който дори да не е успял за три кръга да покаже някакви качества отбор като Левски набързо събран, то не е нормално да остави време да работи. Не, че съм огромен фен на Мурсия. Ще крена сметка, в Левски хората искат да гледат един Левски по-различен. Искат да бъдат, искат да бъдат. Не мога да стане Левски. Ако дойде Капело срещу Бероя и е треньор начало на Левски, ще изиграе Левски страхотно ли какво? Не, няма да изиграе, но крайна сметка ние гледаме и наблюдаваме резултатите на Мурсия и нещата на, по време на контролите, играта на отбора и най-малкото след два месеца трябваше да има някакъв почерк. А казвам, утре ще разберете и ме карате, примерно сега ме бутите в някаква насока, която искате сега да ви кажа нещо, което ви каза какво ще получите информация утре. Но крайна сметка, Левски трябва да изглежда по друг начин. Това е моето мнение. Стоя зад него. Няма как да пропусне неща, които Левски прино има доста проблеми и доста грешки в играта си. Така че не смятам, че Мурсия е само виновника за нещата, които играят. Все пак направихме късно селекцията, отбор. Но, крайна сметка, очакваме много повече. С тези футболисти Левски може ли да играе по-добре или има водеща роля в първенството? Аз съм убеден в това нещо. Смятам, че Левски има футболисти, които са над средното ниво на българския футбол и смятам, че са над това, което примерно показахме с Локо Пловдив, ЦСКА и Локомотив София. Според вас какво е кондиционното състояние на Левски? Физическото? Отговорете си вие. Не е ли парадоксално да се говори за треньорска смяна след три кръга, при положение, че вие нееднократно казахте, че този треньор трябва да получи време, първоначално една година, след матча ЦСКА вече границата беше свалена на полусезон, но все пак сме едва третия кръг, говорим за треньорска смяна. Не, какво искате? Вие всеки ден пишете примерно Мурсия как трябва да си отиде и сега в един момент ми задавате въпроси, защо Мурсия трябва да си отиде. А вие дайте малко се ли горите въпросите, примерно, които задавате и които искате примерно да ви се отговаря. Задавате ми едни същи въпроси от 5 минути, бутате в някаква посока. Не съм доволен нито от подготовката, която видях в мачовете, нито от начина, по който отбора игра в тези три официални мача. Какво ви каза Хосе Мурсия в своя защита, като обещание за стил на отбора, сега като си говорихте? Аз коментирам нещата постоянно с Мурсия, но не е момента да ви обяснявам на вас какво си говорим с него. Той си има някакви виждания, които реално в момента не съвпадат с играта, примерно, която Левски показва. Съжалявате ли, че ви лично го доведе в отбора? Отворено е, да. Вижте сега, какво значи, примерно, дали съжалявам, дали съм го довел? Когато взимаш един чужденец, винаги има въпрос на риск. Не смятам, че Мурсия е лош треньор. Не смятам, че има главната вина за това, което се случва в отбора, но крайна сметка нито отбора показва начина, по който искаме да играем, нито има някакво развитие.